Добре дошли в канала Моето здраве! Днес ще ви представим най-ефективните домашни рецепти срещу задна хрема, които открихме в народната медицина. Задната хрема при децата е особено неприятна, защото секретът се стича направо към гърлото и причинява силна и упорита кашлица. При някои от малките пациенти това може да е доста мъчителна ситуация, защото те не умеят да изхвърлят ефективно секретите. Най-често задната хрема се получава след инфекция с вируси и много по-рядко се случва причината да е бактериална. Друга причина за появата на тази хрема може да са различни алергии или състояния подобни на алергия, чиято диагностика, за съжаление, е доста трудна. Омръзна ли ви да давате постоянно на детето си различни лекарства за хрема, за гърло или за кашлица? Всички родители са се сблъсквали с този проблем, поява на упорита хрема при децата, която не спира каквото и да купите от аптеката. Наред с популярните от рекламите лекарствени средства съществуват редица народни рецепти, за някои от които се смята, че са много по-ефективни дори и от лекарствата. Важно е навреме да предприемем правилните мерки, които да облегчат хремата и да намалят риска от развитието на други инфекции и усложнения като синузит и дори пневмония. Споделяме с вас тези изпитани народни рецепти при запушен нос и задна хрема, които доказано помагат при деца и възрастни. Действието на тези домашни рецепти и средства за лечение на упорита хрема е доказано ефективно, безвредно, достъпно и се използват изцяло натурални природни продукти. На първо място трябва да опитате ежедневна инхалация с билки. Инхалацията е относително безопасен, достъпен и ефективен метод за справяне с редица неразположения, свързани с настинките. Има много подходящи билки, които притежават силно антибактериално, противовъзпалително и успокояващо действие. Инхалациите са средство за облегчаване на състояния като хрема, болезнено гърло и кашлица още от древността. Те могат да се правят с различни билки, но най-популярната домашна рецепта си остава комбинацията от сода за хляб и цвят от лайка. Трябват ви 2 лъжици цветове от лайка, чайна лъжичка сода за хляб и литър вреща вода. Лайката се поставя във врелата вода и се оставя за няколко минути, след което се навеждате над съда с голяма хавлиена кърпа на главата, бързо пускате содата във водата и започвате да вдишвате дълбоко с носа и устата. Такива инхалации могат да се правят по няколко пъти на ден за облегчаване на симптомите на хремата. Лайката има противовъзпалителни, антиоксидантни и болкоуспокояващи свойства и неслучайно е една от най-старите билки, познати на човечеството. Тя също така стимулира имунната система и помага на тялото ви да се бори срещу инфекцията. Освен лайка можете да използвате липа, мента или градински чай. Полезни за отпушване на носа и намаляване на хремата са и етеричните масла от тези билки. Може да направите и инхалация с ябълков оцет, като в съд с вреща вода добавите 4 супени лъжици натурален ябълков оцет. Вдишвате дълбоко от изпаренията, като не забравяте да покриете главата си с кърпа. Благоприятно действие срещу хрема и кашлица има и инхалацията с лук. Нарязвате на 4 части една глава лук заедно с люспите. Поставяте парчетата в дълбок съд с вода и оставяте да заври. Когато започне усилено отделяне на пара, се навеждате и вдишвате дълбоко парата едновременно през носа и устата. Сега ще видите няколко полезни рецепти как да си направите домашни капки за нос за лечение на хрема. Капки с сребърна вода. Сребърната вода е способна да унищожава над 600 вида вируси и бактерии. Това я прави добър вариант за лечение на хрема, като той е подходящ както за възрастни, така и за деца. Къпват се по 3 капки сребърна вода в ноздрите по 4 пъти на ден. Капки с клеева тинктура. Пчелният продукт е едно от най-ефективните природни средства за лечение на хрема. Разчита се на антисептичното, антивирусно и антибактериално действие на природният антибиотик. 5 капки клеева тинктура се добавят в чайна лъжичка физиологичен разтвор. От така получената течност се слагат по 3 капки, но не повече от 4 пъти за деня. Капки от лайка.
Една супена лъжица цвят от лайка се залива с 3 лъжици вряла вода. Съдът се захлупва и се оставя течността да изстине напълно. След което течността се прецежда и поставя в тъмно шишенце. С помощта на капкомер къпваме по 3 капки 4 пъти на ден. Капки с пчелен мед. 2 лъжички натурален пчелен мед разбъркваме до еднородна течна маса с 2 лъжички сребърна вода. Ползва се като се къпват по 3 капки 3 пъти на ден. Капки с чесън. Заливаме 5 нарязани скилитки чесън с 5 лъжици вряла вода и оставяме за 3 часа. Смесваме прецедената течност с 1 лъжица натурален зехтин. Ползва се като се къпват по 3 капки 3 пъти на ден. Капки с алоe вера. Изцеждаме сок от 2 листа алоe. Къпваме от него по 5 пъти дневно по 3 капки. А сега ще видите рецепта за ароматен загряващ чай с джинджифил срещу хрема и кашлица. За целта са ви необходими корен от джинджифил, листа от мента и градински чай, половин лимон и пчелен мед. Запарете билките с гореща вода за 10 минути. Прецедете и добавете меда и лимоновия сок. Пийте полученият чай докато е още горещ и ще получите облегчение на хремата. Може да пиете по 3 или 4 чаши от този чай на ден. Можете да опитате и следния домашен сироп срещу хрема и кашлица с лук. Сокът от лук е чудесно домашно средство, което спомага за облегчаване на кашлицата и отделяне на храчките. 2 глави лук се режат наситно. Смесват се с 1 чаша пчелен мед и се слагат в затворен стъклен съд на топло. След няколко часа домашният сироп за кашлица е готов. От сока в буркана се взема по 1 супена лъжица няколко пъти дневно. Последната рецепта, която споделяме с вас, е най-известното домашно средство за лечение на кашлица, но то е също толкова ефективно и при задна хрема и болки в гърлото. Нужни са ви средно голяма глава черна ряпа и натурален пчелен мед. Черната ряпа се измива добре, вътрешността се издълбава, пълни се с пчелен мед и се поставя в купичка или дълбока чиния. След 1 час ряпата ще се напълни с вкусен сок. От него се пие по 1 супена лъжица 3 пъти дневно. След като свърши, отново добавете мед, за да се образува нова течност. Този вкусен домашен сироп от черна ряпа е много ефикасен и има силата на естествен антибиотик, действа отхрачващо и успокоява гърлото. Споделете с нас в коментарите, ако и вие знаете ефективни домашни средства за упорита хрема при децата. Ако това видео ви харесва, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.